Здравейте, аз съм Жоро Исаев от строителния ремонт и Жоро Исаев. Това е един обект в ЖК Стрелбище. По-старому 3-стаен апартамент, по-новому 4-стаен. Апартамента собственика си изкърти всичко. Касите на вратите се тръгна от тях, метални, с част от бетона, да се изреже в същото време, като се разряза отвора за банята и за тоалетната на вратата, и стените, понеже са 6 см, се разпредушиниха и се наложи да се премахнат, като и последно се премахне и коминът, нали? Защото се клатеше целия. Банята, тук ще е мивката, понеже тези тръби са направени за вграден душ, само че клиента си е взел душ за вграждане и мивка за вграждане, както и тук санитарен душ, си е взел за вграждане в стена, а не за гипсокартон, и колегите са направили по този начин и сега аз трябва да се оправям, нали, с нещата. Доколкото знам, трябва да дойдат да си сложат изолация на тръбите днеска или утре. Окачените тавани са на двойна скара. Всички стени към прозорците ще бъдат с престенна обшивка на конструкция, плюс тази стена. Останалите стени ще бъдат налепене. Стените са шлайфани с шайба за бетон, защото имаше шпакловка по тях. Клиента си ги е шлайфал. В тази стая куфър от гипсокартон за тръбите, предстенна обшивка, останалото налепене. Подовете също са шлайфани, за да са за саморазливна замазка, но не съм много убеден, че са достатъчно добре изшлайфани. Тук са си изкъртили замазката, ще се прави нова замазка. Имаше различно ниво с кухнята, може би около 8 см беше. В момента терасата е по-висока с сантиметри и половина грубо от тук, но тук като се задигне ще стане малко по-висока замазката и на терасата се наложи най-вероятно саморазливно. Това трябва да се доизкърти, което е тук. Тук трябваше да е престенна обшивка, обаче заради малкия борд на перваза, който е тук, ще е налепене. Тези стени няма да се пипат, защото ще са за шкафове. Трегера се оформи, комина се затваря с престенна обшивка. Тук като са си къртили и са отворили една дупка. Тази е на престенна обшивка с конструкция. Тук трябва да имаме престенна обшивка до края. Антрето цялото налепене. Тук сме, нали, преградна стена с УА. Тук също ще има ниша. Тук УА от тази страна, защото няма къде да се захвана отзад. Тук има бетон, но тук няма. УА-то горе с пети тавана. Антрето, останалата част е налепене. Насякъде е двойна скара конструкцията. Тук около таблото се мисли нещо. Тая врата се обръща по някакъв начин. Но това малко по-нататък ще стане. В хола и в останалите стаи, нали, също ще има саморазливна замазка, но не са подготвени въобще за това нещо. Но и до тогава има достатъчно време. Се обърнат прозорците. Този климатик чакам да се свали от месец и половина, доколкото знам, защото ремонта стартира отдавна, но просто поради причини независещи от мене нямаше как да се развие по-бързо. Ще има пределъци навсякъде при прозорците, където е, във всички стаи, дори в кухнята. Апартаментът до вчера беше пълен с чували, с радиатори. Не успяха да си свършат работата на време хората на клиента, които са. Всъщност той и роднините му го правяха това нещо. Профили на терасата. И така, това е за сега от мене.
Като направя предстените обшивки, ще направя ново видео. Чао, чао!